Празникът Кюстендилска пролет е знаков за града, патентован в патентното ведомство на Република България. Тържествата днес започнаха с водосвет за здравето на кюстендилци. Спаси Господи, люди, стоя и ваковски, достояние. На площад Велбъщ се състоя и традиционният ритуал по предаването на символите на града. От девойка Кюстендилска пролет 2017 Ралица Велинова и нейните подгласнички Даниела Стоименова и Теодора Атанасова, на девойка Кюстендилска пролет 2018 Милица Стойчева и нейните подгласнички Ивана Митрева и Виктория Стоичкова. Пожелавам ви да бъдете все така здрави, обичани и щастливи. И нека този ден бъде знак, че остатък от годината ще ни върви по вода. Честита пролет! Ваше Преосвещенство, уважаеми отци, уважаеми си граждани и скъпи гости, при малко неочаквани климатични условия се събираме на 21 март, за да се убедим за пореден път, че никакви бури и вихрушки не могат да спрат настъпването на пролетта. Тази пролет вече е тук върху лицата на нашите пролетни момичета. Тя е тук върху рисунките на стотиците деца от конкурса Пролет върху листа. Тя е тук в сърцата на всеки един от нас. Тя е тук, защото бърза да отвори вратата към благата вест в неделя за Христовото зачатие и да ни доведе до новообятната великденска радост на Христовото възкресение над греха и над злото. Вече повече от 5 десетилетия посрещаме пролетта с емблемата от цветове и трите лястовици, които са хванати за ръка и неразделни, както трите лица на нашия небесен Създател. Дъждовното време не попречи на празничното настроение. Днес жителите и гостите на Кюстендил по традиция се поздравяват с честита пролет. За доброто настроение на всички в празничната програма взеха участие квартет Белканто и ансамбъл Чинари. Ha ha ha!